Аз никога не съм свършвала. Всеки път свършваш. Ми, да, естествено, всеки път. Ми, късметлик си тогава. Вероника! Идвам там скоро, трябва да издам пюре! Нали знаеш по конституцията на България, че жена е само тази, която е майка, и сега вече те признах. Страх ме, Лори, страх ме, но ме е страх и е болен и отхив. Обържи тесте, положите. Що си правил секс без презерватив? Да, повярвах му и го обичам! Просто те моля, сестра ви, да се оправи. Жалявам, не мога да си цапам инструмента, моля ви се... Да сгъщате, доктори, какво ви става? Нищо не ви става! Аз нали не съм курва? Всички сме курви, Соня. Соня, ако не започнеш да взимаш лекарства, ще умреш. Защо не искаш да си до мен? Мреш, не искам да живея без теб, разбираш ли? Много е гадно да си жена. Да. Обаче, знаеш кое е по-отвратителното? Да си мъж.